Вчера в късния следобед Общински исторически музей в Гоце Делчев организира провеждането на музеен урок по родолюбие, посветен на 146-та годишнина от гибелта на Васил Левски. В събитието се включиха ученици от основните и средни училища в града, както и ученически клубове по история. Участниците в урока представиха живота и делото на апостола и дискутираха на тема «Заветите на Левски и наследството, което ни е оставил». Да започнем един нетрадиционен и различен урок. Урок в музея, който дава възможност да изразим своето мнение. Той е урок от смесен тип, защото не е само за нови знания, защото всички ще обменим една информация, която много ни вълнува. Целта на този нестандартен за учениците урок бе да изразят собствените си изводи за това, как разбират заветите на Левски и как ние, съвременните българи, трябва да ги тълкуваме. Темата на урока бе подбрана така, че да провокира у учениците познания извън учебния материал по история. Левски е познат на всички нас. Апостола е най-съвършеният синтез на мисъл и воля, на живот и дело. Затова у него няма колебание, няма раздвоение, каза Златка Симеонова, служител в Общинския исторически музей Гоце Делчев, организатор на събитието.